Това е смартфонът Oppo Reno 13 Pro, който идва с способна камера и богат пакет AI функции. Ето как с помощта на 3 от тях можете да обработвате снимките си. Функцията AI Eraser позволява да изтривате нежелани обекти в кадрите, като например всички тези хора на заден фон. Натискате молива, AI Editor и AI Eraser, избирате Remove People и готово. Също в AI Editor ще откриете функцията Remove Reflections, която доста успешно премахва неприятните отражения, когато сте снимали през прозорец или витрина. Полезна е и при нощни снимки за намаляване на отблясъците от нощните лампи в кадъра. И третата AI функция е приложението AI Studio, което предлага интересен начин да обработите снимките си. Можете, например, да се превърнете в забавен персонаж или супергерой от филм, а AI Reimage прилага ефектни филтри върху снимките, за да ги направи като маслена рисунка, мозайка и други.